Привет, хора! Аз съм Стичо и това е четвърти епизод на Банище. Продължаваме от там, където спряхме. Тук се опитвам да разбера за пастира. What the fuck? Окей, ако е по-малко, сега ще пробвам да е по-малко. Уоу. Окей, значи... Мах... Вам. Окей, аз играя ли? Е така, на 10 ще го пуснем. Пусна на 10, защото... Защото така. Да. Вау, лак. Така. А, колко билки събра, бе? 4. Мисташ. Вау, колко храна. Колко събра се 85. Колко храна събра. Вау, без 70. Това е повече. О, още един човек. Тук... Да, почвам. Айде са 4-ма. Айде така 4-ма. Наже 5-ма ще са. Така, и после ще направим една Hunter Cabin. Ето така една кабинка. За лоджиите. Шопсо. Така 8% да им лиш. Така. Още един човек стана. Браво, бе, хора. Много работите. Много сте работни. Колко сме ни? 23 сме. Все още. Ще направим една къщичка. Преди зимата. При зимата ще направим една къщичка. Така. Една къща. Уда. What the? Миналия епизод той го дига два пъти. И сега. Отново. Е, добре, бе, бате. Аз ще дигам на 800. Така, стройте, хора, стройте. Още един. Аз всъщност. А не рибарите ми. Е, тя ще ги дигна на 5. Оп. А, не мога. Макс. Фишинг дог. Макс 4. Тук макс е 1. Тук макс е 1. Така, къща. Къща сега ще стане. Макс е 2, макс 4. Колко билки са врати? А, така. Мисля да направя една кабин. Хънта кабин. Та, чек, спринси тук. С 6 работника, билдера. Ще направим една хънта кабин. Точно до старата. Да. А, пак няма да правят. Ама, чакай първо. Чакай първо да видя дали ще почна да я правят тогас. What? Защо се бареш, бе? Така. Я тази сграда се пофаря, хайде много е.
Така. Ами... Мисля да направя още един Gather Hub. Е така, един Gather Hub. Една ферма тук. Pumpkins. А чувал съм, че трябва да се лабораторна фарма. Знам защо. Тук ще направя гробище. Тук ще не е нашето хубаво. Привет, малко гробище. Най-смолся. Събрали стоя. Браво. Работня. Е, още. 35 фиксов случай. Така. Если епизод ще да ги правим малко, да. Правим то. Не. Вау. Примерно то. До зима. До винтера. Почти. Да, мисля, до зимата. Така. Еха, до зимата. Точно добро, да влизаш и кровище. Ще имам. Това да спай. Тук мисля да направя още един мост. Тук. Мост. Че? Мост. Ага. Я ще мога ли да го прекарам? Тук. Мога! Ма няма. 107, братле. Това ще ми вземе цялото. Всичко. Shift. R. Ки, сам, как? Ето. Бери ги. Събери ги. Blacksmith. Браво, моят момче. Работи си Blacksmith, обаче. Което е супер. Така, тук ще махна столна. Обаче някъде айран да има. Случайно. Случайно някъде айран. А, ето. Айран. Я събираме айран. Що не работиш, бе? Гробището се строи. О, той е готово дори. Само още той ще го премахне. Премахваме мост. Ще е този мост. Мислиш да прихяма малко. Хантер кабин. Сложа да видя какво ще стане. 37 човек сме. Много хора. Мате, 6 човек. Какво строя толкова? За това не трябва да се. Това трябва, че
стрим. Ахри стрим. Итог BFL. А, итог. Поправим генерал сет. Майнкрафт просто защото не защитих директно гробище, което всъщност е хубаво. Цементи. Вот там се. Така. Окей. Няма да е тук. Няма да имаме тук. Това постоянно да има вече на 1000. Окей, значи тебе да премахвам. Премахвам, те ще служа. Ей тук. Да видя как ще тогава ще. Аш, кайш, чняш. Може би това дърво ще прич. Не. Така. Гадери. Окей, се не е радвам. Шилт. Семчик. 38 шейка наш върхче. Ахи, бъде с... 34. Вау, бая храна. Вишен брок. 1000, браво. Ага, ще заслужа и тук още един вишен брок. И ще приключа епизода. Епизода. Окей, да видим къде мога да поставя тоя фешинг док по другия. Плотно до другия. Гадерите. Става 8. Това почва да работи. И така, това бяха, с това бяхте вие. До скоро!